Здравейте, колеги! Искам да ви покажа едно детекторче. Схемата е публикувана във форума от паката, в форума на Империо, и да ви покажа как работи, как дискриминира, че няма никакви изменения по схемата, че точно тази схема, която аз съм дал, някои са писали, че не могат да я пуснат, не работи генератора, че трябвало 40-11 след 40-46, за да работи мултиплексора и други неща там. При мен работи точно по тази схема, която аз съм дал. Машинката е с 3 копчета, едно ЦК ключе за Алметал и дискриминация. Пускаме машинката. Ще направим тестове с 3 монетки. 1 левче нашинско, 1 стотинка нашинска. От 1999 година обаче тя няма магнит. Не е магнитна. 1999-та, не 2000-та. И 50 стотинки от 13-та година на Фердинанд. И едни клещи, прословутия тест с клещите, че няма да ги свири клещите, ще ги мълчи. И после ще отворим и кутията, да се види вътре какво има. Тя е налепена по друга платка, но без мултиплексор и без ключа 4016, но аз се пригодих да работи с мултиплексора и 4016. Сега в момента сме на дискриминация. На Алметал. Ето на Алметал. Слагаме дискриминация. Взимаме едното левче. Близо 40 см. Едната стотинка. Не магнитната. См чисти. И 50 стотинки на Фердинанд от 13-та година. И те горе-долу колко едната стотинка. Ето ги клещите. Не ги обажда въобще. Ниво пълни стон. Ето и така. Машинката е включена на дискриминация. Те са големи клещи, но ги мълчи. Ето едното левче. Това е режим на дискриминация. Сега да погледнем вътре какво има. Ето и вътре, но не знам с този телефон колко се вижда. Най-вече генератора.
генератора. Стойностите на елементите 100 Ома, 100 кОма, 18 кОма, още едно 18 кОма и едно 150 кОма. Кондензатори 2 по 470 нано и 1,68 нано. Това е относно генератора. Имате схемата. LF353, мултиплексор 4053, под него е ключа 4016. Така го направих, защото тази платка не бяха предвидени. Беше направена по друг начин. 24046, 2 TL062 и една LM 1458 за захранването и 4024 за звука. 13 съм го служил така на жици, няма друг подходящ за тая платка. Слушалката от някакъв GSM е тук. В общи линии това е схемата на паката от форума на Империо, за която се говори, че не работила, генератора не тръгвал, стойностите, умишлено и малко грешки, какви не глупости се изписаха по мой адрес. Схемата си работи. Генераторът точно с тези стойности, които аз съм ги дал. Даже в момента тя е включена. Ето. Едната стотинка. Това е, колеги, от мене, да покажем, че схемата работи. Поне при мен е тръгва от раз, не знам защо. Искам да покажем и нещо друго. Ще закачаме сега осцилоскоп. Да покажем как работи мултиплексора без 4011. Значи на 15 крак на мултиплексора. Ето го 15 крак. Крак. Това е на 15 крак. Ето четвърти крак. Това е на четвърти крак на мултиплексора. Да се види как работи. Че работи без 4011. Директно 4046 и от LF353 към мултиплексора. Това е в общи линии машинката. А ако някой е направил и постигнал по-добри резултати, нека сподели във форума. Това е от мене, колеги. Успех на всички, които я правят машинката. При мен си работи добре.